Сега е ред на звездния рожденик в рубриката на Никол Станкулова, денят на. Днес Никол ще ни срещне с Нона Йотова. Всички я познаваме като актриса, но тя е и депутат в 44-то Народно събрание. За живота между театралната и политическата сцена, Нона Йотова сега пред Никол. Тя е актриса, поетеса, певица, а вече и народен представител в 44-то Народно събрание. Представям ви Нона Йотова, която е нашия рожденик на седмицата. Заповядай тук при мен. Честит празник. Благодаря. Пожелавам ти винаги да останеш вдъхновена и винаги така всеразвита личност с много прекрасни моменти. Тази тортичка си остава за теб. Прекрасна тортичка, да. Тя е направена специално от нашите приятели за теб. И жествена, и с нотички. Музика свързана, разбира се. Оставям я ето там, а ти можеш да заповядаш на столчето. И да ми разкажеш малко повече. Имаш да ми разказваш много всъщност. 5 албума издадени имаш, като 2 капки вода. За актьорските ти способности всички знаем вече в Народното събрание. Кое от всичките тези неща е най-на сърце за теб? Аз по принцип много си обичам театъра и нямам никакво намерение да се отказвам от него. Така че той може да се каже, че е моята голяма любов, а пък музиката е нещо, което идва от сърцето ми. Песните, които съчинявам, стиховете. Това е нещо, което, както казва нашата голяма поетеса Маргарита Петкова, истинската поезия е тази, която не можеш да не напишеш. Нали, не да трябва да напишеш нещо по поръчка, което смисъл нещо, да, което идва просто от сърцето ти. Това е. И с музиката е така при мен. Затова създавам музика, когато и поезия, когато тя се роди. Много хубаво, че не е задача за теб, а е просто призвание. Как се чувстваш като народен представител? Ще започна отзад напред. Да, чувствам се малко особено, но започнах да свиквам. В началото ми беше изключително странно, защото в един момент попаднах в една среда, в която едни хора, които се обиждат, нагрубяват се. След това ги виждаш някакси по коридорите, си казва, здрасти, какво правиш, как си, нали? И ми беше изключително особено. Прощават си явно? Явно това е някакъв театър, който се играе. На моменти обаче той загрубява и въобще става много истински. Имахме такива случаи, в които ние бяхме наричани убийци, изедници и така нататък. В един момент ти стоиш и някой се нарича убиец, при положение, че не ти се е случило да убиеш някого през живота си. Това беше въпрос, който бях подготвила за по-нататък, но ти сама каза, че това е театър. Все повече стават актьорите в тази среда. Там даже и на място на Антон Тодоров застана Евгений Будинов, така че те седим повече. Да. Може би просто сте по-близко до хората или просто театъра там ви пасва добре, защото под една или друга форма навсякъде е театър. Има едно такова нещо. Според мен е много добре, че започнаха да влизат в политиката, така да се каже, хора като нас, защото според мен да си народен представител, за мен до голяма степен означава наистина да си излъчен, избран от хората. Носиш отговорност голяма. Носиш голяма отговорност. Една от причините аз да се съгласа именно беше това, мое чувство за отговорност, защото си помислих, че сега аз ако се откажа, означава, че аз бягам, че ме е страх. А това, че са те избрали хората, за мен е голямо призвание. Разчитат на теб и нямаш право да се откажеш. Нямаш така право да се откажеш, защото наистина ти не си политическо лице, ти не си градил кариера в политиката, а хората са те посочили по някакъв начин. Много хора ми казваха, кажи къде точно трябва да отим да гласуваме, защото не ни интересува партия, не ни интересува нищо, ние искаме да гласуваме за теб. Което според мен е само един голям плюс за политическите партии. Това им прави, мисля, много голяма услуга, защото по някакъв начин им придава едно по-човешко лице. Това е според мен, ние сме по някакъв начин медиатори. Правим връзката между хората и между политиците. Така го разбирам. И все пак, ти си толкова артистична душа, богата. Как вирееш в тази среда?
Тя да по никакъв начин не е някаква зловеща среда, напротив. Как е положението по коридорите? Усмихват се хората, спокойни да, ли са? Да, аз в началото много се учудих, когато някои хора от противната партия, да, които така са ни, нали, излизали и са говорили ужасни неща, ме срещат, викат, здравей, какво правиш, нали? Аз се чувствам изненадващо много добре. Всички са много приятни хора, много интелигентни. Създаваш ли приятелства там? Може ли в такава степен да се разчупи леда между вас? Определено. Определено. Много им се радвам, че те с голямо удоволствие идват на театър. Което, знаеш ли колко ме радва? Това е тема, защото... която след малко ще засегнем, че и там имаме доста какво да поприказваме. Това са хора, които, особено тези, които наистина градят политическа кариера и им се възхищавам. Това са млади момчета и момичета, които ги виждам как те са си избрали тази... Това е цел в живота и аз им се възхищавам за това нещо. Но малко или много те... имат една посока и много-много те ходят по местата, където са издигнати, по страната постоянно. Те са изключително заети и това да дойдат на театър за тях е глътка въздух. Голямо разнообразие, вероятно. И голямо разнообразие. И все пак стигнахме до заключението, че виждайки ги под тази сериозна форма по телевизията и в това, което излизат те като полза пред нас, обикновените граждани, всъщност наистина един театър, след това те са едни обикновени хора, които се усмихват, имат нужда от топла комуникация, от това да си споделят. Да, така е и ги виждам, че наистина искат да направят нещо за хората. Аз съм сигурна в това. Да. Ти каза, че влизаш с една основна цел и тя е да помогнеш и да подкрепиш всички твои колеги, актьори, тъй като... Знаем всички, че това е една недобре платена професия. Докъде стигна? За съжаление. Докъде стигна? За сега до никъде, което е много тъжно, но в предишната сесия на парламента нямаше нито един дебат за културата. Много ми се иска сега да се предизвика такъв. И мисля, че той може да бъде по отношение на някои закони, които всъщност не действат. Като аз още от самото начало, когато бяха предизборните кампании, всички говориха за това, че за културата трябва да достигне 1% от брутния вътрешен продукт. За съжаление, в момента в цялата стратегия и плановете, които излязах официално на управляващата партия е 0,5%. За този 1% вече не се говори. Вероятно градират от здравеопазване, от някакви теми, които... Да, разбира се, има много по-важни неща. Да. Бедността, здравето, това съм много... Това съм го казвала вече милион пъти. Но в момента аз съм се фокусирала върху този прословут закон за меценатството, в който според мен има една основна грешка. Там се казва, че въпросният меценат, ако иска да подпомогне нещо, трябва да отиде да се регистрира в Министерството на културата. Това не го виждам. То трябва да бъде с Министерството на финансите. Както то се намесва в нашите отношения, примерно сатиричният театър, който за момент е един от най-добре работещите театри, ако примерно ние сме изкарали едни 400 хиляди, които са наша печалба, 200 хиляди от тях отиват в Министерство на финансите, те се разпределят по някакви театри, които не работят добре, нямат публика. Сигурно трябва да балансират нещата. Нещата не са добре измислени. Дай нещо хубаво тогава да кажем. Хубавото е, че нашата професия е прекрасна. Тя е прекрасна, ти продължаваш да се занимаваш с нея. Ти казваш, че тя е на първо място в сърцето ти. Кажи ми, освен в сатиричния театър, където може да те гледаме в Беладона, къде другаде можем да те видим? И други прекрасни представления. Джина и Фидел, за Джина Лобриджида и Фидел Кастро. Има едно много хубаво представление с Александра Сърчаджиева, казва се Натали. На 13 ноември в Сълза и смях го играем една прекрасна пиеса френска. Ще ми уредиш билет задължително. Пикантна. Значи, колкото и да сте гледали Сърчаджиева, ви казвам, че в тази роля, в такъв образ, никога не сте я виждали. Тя е един вулкан от емоции. Да, това е една от най-хубавите и
роли? Ще предизвикам сега от ролята на актриса да изиграеш човек, който внася закон за наказание към всички, които не се отнасят хуманно. Аз много искам такъв закон към, да има. Към животните. Това ми е една от мечтите, които много хора биха казали, че това е несериозно. Но аз наистина искам това да го има, защото постоянно виждаме, вече след като има и Фейсбук, постоянно се пускат някакви клипчета, в които се има групи, измъчват и всичко, животно. Това вече, е кошмарно. Да. Искам сега да вкараш един импровизиран закон към... Ма няма защо да импровизиран. Обещаваш ми, че ще го вкараш по трябва на форма. Добре, много ти благодаря. Много ти благодаря. Мерси за гостуването ти. И аз ти благодаря. Прекрасен рожден ден. Ти благодаря, че беше тук. А вие останете с нас.